Ако пак гледай където и аз гледам, ти да си гледаш на Здравейте потребители на YouTube, ние ще започнем един... Ще направим едно ревю на Snapshot 1.9. Ще снимаме с моето любимо PC, което току-що намерих. И да. Всъщност, ето някои от новите айтеми, които са... Ето тези. Значи, това, което е Puppet Charles Fruit, то с него се правят ето тези айтеми. С това, че се яде. Не съм сигурен. Да, обясних ви за тях. Какво е новата полшенка? Лок късмет, т.е. И новите видове полшенки, които са... Виждате, когато минете през тях, виждате, примерно сега 40 там няколко, минаваме отново и то започва от начало да ни тече. Понеже минавате през него, виждате ефекта ви се появява, когато минете през него. Да, това е. Сега ще вземем един меч. Това е новия моб. Сега ще се появи. Виждате, той не излезе. Но ако сме на гейм от 0, виждате сега как ще излезе. И сега ще им хвърля едно изоле, което сега ще видите какво прави. Виждате, аз пускам, но мога и да умра, разбира се. Това ми е моди 1. Creative Mode, но то действа на Creative Mode и не може да се оправи с Shift, каквото и да е там. Това е тук, че пах ме напада. Чувате, вече има нови звуци. Да, тут също може и да се телепортирам. Да, това беше новия моб. Новата храна е ето тази, които дават по сега ще ви кажа колко бутчета. Game Mode 0. Да, това дава около 3 бутчета, не помня колко, но това дава 4 бутчи. И сега ще ви покажа някои неща на Game Mode, на Survival. И като например виждате, имате вече и лава, която може да използвате. И тази стела е доста готина. Сега ще ви покажа какво прави. Чрез нея, когато оцелите овца, виждате тя как се... Как да го обясня... Как се... Как в бяло и може да виждате без блокчета. В една бяла рамка може да виждате без блокчета. И другата стела, която е поезия. Това са новите стели, които може да ги енчантват, да ми слагате от ефектите. Тя сега е отровена. Има най-различни като спит и така нататък. И да, това беше храната. Сега ще ви покажа новите лодки. Вече обикновените ги няма. Виждате, вече е по-бързо, но и за мен по-трудно управляемо. Виждате, малко ми е трудно. И чувате звукът. Нови звукове има. Да, другите неща са... Ето тези. Това са новите енчантинг книги, които са First Walker и Mending. Това са те. Това са новите блокчета. Това не може да се сложи. Този кристал не може да се сложи, за жалост. Да, виждате. Това са новите блокчета. Това също не може да се слага, за жалост.
И виждате новото нещо, което е щитът. Той ви предпазва най-различни неща. И сега мога да ви покажа всъщност супата. Колко дава. Ами дава по 3. Дават по 3 бутчета. Feed point. Това също... Да, аз го казах, че не може да се слага. Да, всъщност забавих и крилата, които са доста хубави. Едно. Сега ще ви покажа... Да, всъщност забавихме главата на Ender Dragonът. Например, можете да си направите... Да, слагаме сега крафтинг тейбъл ето тук. Правим един баня, примерно. Слънжа кръгче по средата. Къде ни отиде щита? В лявата ръка. Слагате го и виждате, вие си имате такъв цветен щит. Може да му слагате най-различни... По какъвто начин да си направите тия флагчета. Само го смесвате, но не можете да правите върху щита директно. Да, сега нека ви покажа последното крилата, което е доста готино движение. Виждате? Това може да го използвате на survival, но трябва да скочите от лека височина. Когато се докоснете до вода, не спирате да плувате. Ами да, това беше за сега от мен. Дано да съм... всъщност, изчакайте. Главата на Ender Dragon не съм сложил. Вижте сега какво прави тя. Когато я задействате, тя започва да се отваря устата. И тази глава може да се сложите за ваша глава. Виждате, малко ще ви е голяма. Юху, аз съм Ender Dragon. О, да. Ами да, а сега това ще бъде от мен. Дано да съм помогнал с нещо. Не разбирам много от 1.9, от вчера я играя. Да, извинявам се за това, че не успях да ви кажа какво правят уния enchanting булкове. Да. Ами да. Ще правя клипче на 1.9. Дано да ви хареса клипът. И от мен чао.